Bobby, curând, ce e să dârce? Îți fac o multă cu ce? Opa! Astiga! Bobby, vezi cu aia mătucă, Bobby? Vezi cu aia mătucă, Bobby? Din drăg s-o dure, mătucă, de-ați să crii. Wow, wow, wow. И нам услышим. Но важно услышать. Бри, ну вот орлыч ты, ма. В града он един видяхме едно, докато разхождах таш. Сега още това, не знам дали не е същото, но като че дълна беше по-голямо. Ох, миличко. Много да имаме това манинко. Манинко буба. Буби, таралещи буби. Буби, таралещи буби. Виж го, бе, сладърчето. А, настъпи го, да, до тълбоцка. Остъпил го до това. Айде, няма да го притесняваме, да мога да не отиде само на шосето. Чакай, бобе. Чакай, манинка, бобо. Търлиш, че бобе видяхме. Невероятно. Невероятно, търлиш, че. И бобенци. Айде, шишка, заварна. Айде да ходим. Бобе, айде да ходим, бобе. Да няма още някой търлиш тук. Сигурно има. Се оглеждаме. Много ми е приятно. Аз преди години оставях отзад гранулите на едно място, сега ги оставям на друго. Но си ги оставях там отзад на входа. Всяка вечер си пъм по килограм, килограм и половина грануля. Уринарни, при това хубави. Да не се запуши някакво лично котенце. И една вечер гледам един търлеж. Отишъл да хрупа и той гръдна. Много са така. Ми стана драго, че съм го нахранил и него. И сега срещнахме пак търлещи. И оня ден Сташев също търлещи. Кво става? Много търлежи, иначе. Нека да има животинчета. Права цвета по-хубав. Или, Боби?